Дунав и Левски изиграха дербито в зоналния турнир за 19-годишни юноши, чийто домакин бе Русе. Изключително драматичният двубой завърши с победа 77-76 за софийския тим. Отборите се хвърлиха в динамична битка за всяка топка от първата минута. В началото гостите поддържаха малка преднина. На почивката обаче възпитаниците на Руслан Русев излязоха напред с 3. През второто полувреме сценарият се повтори. Играта вървеше кош за кош и никой от противниците не успяваше да се откъсне с повече от 8-9 точки. В крайна сметка нервите на гостите се оказаха по-здрави и те се поздравиха с успеха. Победата им осигури първото място в зоната и директно класиране за държавните финали. Дунав остана втори и ще участва в допълнителен квалификационен турнир.